Хей, шницели! Моля ви абонирайте се за мен във VBOX. Мерси! Не! Здравейте, аз съм Диди и не плащам ток. Това е Хикен-Штикен. Ако не ви е направило впечатление до сега, имам добри и лоши настроения. Осъзнах го вчера, когато отидох до един магазин за фототехника. Ядосах се, защото си купих един филтър за обектива ми, който не става за моя обектив. Та отивам на следващия ден в магазина, ядосан да се карам на хората, защото са ми продали филтър, който реално не става на моя обектив. Скарах се и обясних на много остър тон, че не е честно да ми продават филтър, който не ми става на обектива. Докато се карах на силно изненадания човек, ми направих впечатление, че този човек нямаше табелка с името ей тук. С две думи оказа се, че съм се карал на човек, който въобще не работи там. Някой от шнителите ме беше попитал дали съм имал случка, в която съм се изложил жестоко. Ето я! Класирам ли се? Друго, за което мислях днес. Хората обичат да спортуват. Аз не особено. Потиш се, цапаш се, Спорт е важен за дълъг и здрав живот. Знаеш ли защо жените живеят по-дълго? Защото ножовете са в кухнята. Но така да е. Не си мислете, че никога не съм спортувал, правил съм го. Помня едно лято ходих всеки ден да спортувам. Имах си инструктор и всичко. Всеки ден ходех до къщата на инструктора ми и ме караше да правя едни абсурдни упражнения. Караше ме да се качвам на някаква стълба, да нося някакви чували с цимент, да редя някакви тухли. Сега като се замисля, май съм му направил втория етаж на къщата. Ами казваше, че развивало раменете. Знаете Георги Средков, нали? Той прави упражнения за спорта и упражненията и за разни и такива неща. Направо не знам как е постигнал това тяло. Треньора му сигурно има много хубава къща. Музика! Харесва ли ви фоновата ми музика? Откраднах я от Bad Music. Ако искате да чуете песента и да видите клипа, може да кликнете на линка отдолу и мисля, че няма да съжалявате. Кажете им, че са шницели. Знаете, че и аз правя музика, нали? Напишете ми коментар отдолу да ми кажете дали искате да видите тизър на моя нов сингъл. Ако има достатъчно желаящи, може да пусне цялата песен в канала. Call me maybe. Стига съм говорил за днес. Как не ви писва да ви говоря? Шниц. Аз съм Диди, а това беше Хикен-Штикен. Андрея и Галена. Лей, мяу, мяу. Ня.